Здравейте хора, здравейте хора, здравейте хора, здравейте. Така, днес ще играем на мини футбол. Искам само да ви кажа, че няма да качаме искам само да ви кажа, че няма да качаме в сряда. Сега да, този клип е в сряда, само че мисля да качвам в събота или в неделя. Или някой път може и двата дни. Защото през седмицата нямам време. Ай, бях на 13-то място, какво стана? И нали, нямам време през седмицата. Сега. Пак. Тъпо. Нови гащи. Още един пак. Павел. Шмидт. Павел и Шмидт. Бутонки. Хамонки. Тъй, значи това са неща. Добре, нека да почваме. Чакай малко да си опрем отбора. Хадат, кой си ти, бе? Какъв играеш? То е Шмидт, да го видим. Тоест Павел, да обърках с Павка. Ти играеш защитник, тъй ли? То ти си, я да видим. Да, ама той е малко по-силен. Той е 18, 22, 22, 19. 1, 2, 1, 3, 2. Ти си по-силен, бе. Павка. Айде, обръщам местата. И да почваме и играем. Какво е това? Какво е това? Какво стана? Шмидт. Не мога да си. Не съм си купил паса. Динамо. От колко време чакам да ми се падне Роберто Карлош. Роберто 6. Ужас, трябва да се възвърна тази игра, не съм я играл. Томасо. От коя държава е този? Томасо. Аз съм с една девета повече звездички. Аз съм от България, той е от Италия. То по името. Те пускат. Аз съм забрал как се играе. Така, бързо. Бой. Гол! Така пак те пускат. Да, защото вкарах. Какъв шпагат, беше игра с топка. Пас. Смени игра. Гледай. Искаш аз да ти направя един шпагат, бе. Айде. Да. Това е удар, ма искам да подам на високо. Какво да направя? Смени играча. Откъде? От сини се сменяш. Сега. Опая. Удар. Вкарвам. Не вкарвам. Аре бе, смени. Сега ако ми даде жълт картон.
Той съдята... И вкарахте в игра. И ти какво? Жълт картон. Това си играе да има си. Много тежко спа. Сега. Червен. Червен. Жълти пъс червен. Нали два жълти има? Добре сега. Здравей, чичка. Анкраме си, анкраме си, анкраме си, анкраме си, анкраме си. По времето. Вен. Тей. Айде на тебе да... Анкраме си. Смени играча. Смени го. Дълга. Дълга. Ама аз на кой ще там дълга? Тей. Тей. Ай, ужас. Това е направо за червен картон. Той ми влезе като... Аз подскочих до небето. Да умреш. Аз няма на кой да подам, бе, или просто. Знаеш какво, задържам топката, пил. Чичи, пат, между коридорче. Един гол ти не мой да вкараш, бе. Смени играч. Топа и той ко направи. Бързо дълга. Браво на момчето. Нима пипай. Ужас. Умри, бе. Стига, бе. Ай, ужас. Сега гледай как ще му вкарам един гол. Хора, гледайте. Гледайте, анкраме си. Анкра голяма глава, Тей. Ай, мале, сам. Давай, скоро с моето момче. Мача свърши равен. Продължение. Бързо. Трябва му вкарам този дип. Да ми казвам. Засада няма. Добре. Мано. Аре, дай един фал, бе, съдя, и аз мога и те да го спъвам през 5 секунди. Гледай го, той е паднал топката. Го. Печелям. Мамо. Тъй. Туи. Тъй тебя. Така. Сега за кой играем? За купа. Някакъв индиец ли е? Африканец ли е? Ето Индия държа Африка. Значи, според мен е африканец. Не е индиец. Индиец или... Индиец ли се нарича? Бразилец. Не, ще игра срещу бразилец. Ано. Бързай! Някакъв барабанист. Обърна веднай. Аз какво говоря? От тука. Ябълка. Кебабче. Вкарвам. Ябълка. С ориз. Кебабче. Смян на местата, Направи смян. Направо. Аз по-добре си бях продължил сам. Как я спаси. Дай газ. Ай, така. Един шпагът. Смени, бе. Гледай сега какво ги правя. Го. Голчето. Ето. 2-0. Пиу. От тук. Пиу.
Смени играча, бе! Нищо ти няма. Ко ми дигаш ръце? Тук от моя двор. Дед ми дига ръце. Няма да вкара. Той даже подаде. Скоро гледай! Как ми влизат и двамата? Опа, не. Ох. Полувреме. Ама не много. 49. 5 лезга видях и 9. Мале. Като се. Айде фърляй по-бързо. Хора, искате ли един автогол да си вкараме? Айде, един автогол ще си вкараме. Чакай, бе, не ми взимай топката, аз си вкарам авто. Даже не можах да оцеля вратата. Добре, че не успя. Ама аз сега ще успя. Защо прехвърлям, бе? То май не е създадено да си вкарваш авто. Вся. Аз създаден. Ко ми се караш, бе? И аз карвам гол за отбора. Те ми се карат. Не, бъзгам се. Да, пак за отбора, за другия отбор, нали пак е отбор. Тъй. Дълга. Айде, мамайте малко. Тъй. Така, анкра, Круйф. Пак дълга. На високо. Нищо, че не знам на кой я подавам. Смени играч. Айде. И аз мога, тъй. Видя ли как ти влязо? Видя ли бе? Айде малко пасове. Видя ли бе? Направо писано. Победих. Аз вкарах автогола. Само това мога да ти кажа. Бразилска дупе. Бандит. Кристофър. Аз съм българин чужгърман. Играя срещу Марсел. Аз как се видя? Той от коя държава? От Германия. Германия. Тъй, може да почуем малко по-бързо. Той е малко по-развит от мен и майка, тъй като гледам. Да, по-развит. Той с екипи на Барселона бил той, бе. Как може така? Ужас, на важните мачове нищо не правя. Аре бе, смени този играч. Виж, вкара. Той направо Меси. Дембеле. Хоп, дай. Бърни. Тъй. Мале колко съм. Добър. Малко игра без топка. Виж, има какво да направя сега. На вратаря. Вратаря дълга на никой. Подаде, внимавай малко, бе. Той нищо не направи поне. Това е хубаво. Ти е там, ко си седиш? Той черня. Аз по-подълго. На тебе чернилки. Малко не трябва да се говорите, ама то нали сега това е игра. Мале, чак да изляза. Не стой на едно място. Фал. Чули бе, барселонец. На тебе, на кой друг? На мен. Виж как се опреква. Добре, нека малко се стегнем. Така, анкраме се. Свърши ми. Туито. Айде бе. Давай. Достигли го. Сплашил го. Тъй за сега сме равни, за жалост.
Давай, Анкара Меси. Ти си най-добре от отбора. Знам те. И гола. Моля, видя ли какъв? Видяла ли си? Не знам, жена ли гледа, мъж ли гледа и двете ли гледат. Сигурно. Какво направих? Те, давай, газ. Смени играча, yes. Така, потеча. Не, бе! Гледай как се радва. Давай! Не! 5 часа ставам. Айде и ти да ставаш 5 часа. Ама сега правите тия спак. Аз полудях вече. Полудях. Гол. Заслужава се. Да умреш. Фаул сега голяма работа. Смени играч. Ужас, моток, са тия силни ударите. Изнася. Давай, това не е бил моя. Аз го помислих за мой. Тъй, давай, гола. Аз влязох навътре. Добре, малете, направо до нашата врата дойдоха, бе. Аз също подавам на Нико. Аз си мислех, че ще му направиш шпагата. Те, не трябва да ми вкарва. Това е много важен матч. Равни ли? Какво? Пак продължим. Колко минути? Значи това е тъй. Айди, бе! И германец! Никъде! Жълт картон. Сега, ако вкара, ще... Мале, му е направо направи предно селото. Давай. Хоп. Спасове. Направо написано от тебе. И най-накрая аз ще видя по един фаул. Хубаво ли ти? Ужас. Равни завърших. Доспи. Мале, това добре, че го снимам. Снимам ли? Да, снимам. Чакай, бе, що бия? Защо бия? Гол, газ. Защо би като аз не бих? Защо биеш, бе? Сега губя. Да. Защо бие? Аз като не бия, то бие. Направо. Пс. Пак ще играя. Ще играя. И това какво за джемове ли? Направо. Какво има гратис? Тая игра ма вбесява. Също не мога да почна. И направо... Добре, да разгледаме Азулай, който е. Да, и аз кой левел съм? Никой.
Поне съм 31. Кой левел съм? Как да видя кой левел съм? Ох, как да видя кой левел съм? Мога ли да видя изобщо? Явно не мога. Добре хора, това ще бъде от клипа много съмтини. Което? Аху, мале колко джем. Мале, ехе. Напред. Ох. 5 джема, 5 джем. Джема или кристалчета, или как да ги наричам? Джема. И добре хора, това ще бъде от клипа. Абонирайте за канала, лайкнете. Това от мен. Бай-бай.